последната седмица на февруари френският производител на технологични пръскачки Perto оправдано привлече вниманието на посетителите на специализираното изложение Сима в Париж. Perto за пореден път доказа, че е една компания, която много сериозно залага на новите неща, на иновациите в своите продукти, като това ни дава множество предимства пред всички останали наши конкуренти. Повод за това самочувствие са техническите иновации с марката Perto, наистина невиждани до момента. На Сима представяме новият модел Raptor с предна кабина, като това, което го отличава от стария модел е, че кабината може да се спуска и вдига нагоре-надолу, както виждате зад мен на демонстрацията. Хидравлично е задвижването на кабината, осигурява много висок комфорт на оператора, защото двигателя е отзад, кабината е напълно отделена от шасито и по този начин вибрациите от ходовата част и от двигателя не се усещат в кабината. Освен това има и едно друго предимство, че оператора може да нагласи височината, на която работи с кабината и да е точно над посева, да има максимално добър поглед върху работната зона, в която той работи. Впечатляваща е и алуминиевата стрела на машината с дължина 42 метра. Ектар Биту се нарича модификацията точно, а резервоарът е 4200 литра. Българските фермери ще могат да видят пръскачка с такъв модел крила по време на изложението Агра в Пловдив. Следващата техническа изненада от Perto в Париж беше прикачна пръскачка Sprinter. Това е нов модел, който също е пуснат специално за Сима и тук е направено неговото първо представене. Той представлява 2500 литра пръскачка с капацитет на резервуара, като размера на штангите може да варира от 15 до 30 метра. Тази машина се отличава с нов по-ефективен дизайн на крилата и по-добро окачване и в същото време ще замени по-старите модели, които са били с резервуари 2500 литра. Димитър Сурчев представи пред камерата на AgroBG и третата иновация от Perto, донесла на фирмата награда от Парижкото изложение. Това е една нова система, революционно нова, в която резервоарът остава чист и в него няма химикали и препарати. Смесването на химикалите и препаратите се случва ето в този циклонен смесител, който виждате пред нас. В него специална помпа, която е керамична, засмуква химикалите от тубите директно, без да се налага те да се изсипват в смесителя и по този начин се изпраща директно в този смесител, а не в смесителната фуния, както е при стандартните машини. По този начин големият резервуар, който е с вода, остава чист и се избягва прекия контакт на оператора с химикалите. Друго предимство на тази система е, че се намалява чувствително рискът за посевите, защото понякога се забравя да се измие основния резервуар и с химикал, който е бил за някакъв друг посев, да третирате посев, с който не трябва да се работи с този химикал. Специален гост на щанда на Perto по време на изложението в Париж беше френският министър на земеделието в качеството си на член от официална група, посещаваща най-значимите фирми на форума.